Браво! Браво! Браво на най-страхотната и усмихната публика в зала 1 на НДК. Радвам се да ви видя, радвам се да видя усмивките ви. Вече съжалявам, че не съм станал заболекар, а това, което съм. Аз съм Иван Динев. Устата за мен е изключителна чест да бъда на точното място в точното време, дами и господа. 40 години дует Ритон, 40 години музика и любов. Дует Ритон е най-добрият дует на България за всички времена. Защото този дует винаги е бил с едни гърди напред. Особено пред братя Аргирови и румънеца Енчев. Още помня едно лято в Мичурин, бях много малък, лятното кино, баща ме заведе на концерт на дует Ритон и тогава аз бях заслепен от красотата на Катя, както и това, което проблясваше под ризата на Здравко. Видях неговия медальон, буквата З. И си обещах, викам, като стана голям, какво ще направя? Ще направя медальон като Здравко. Така че, дами и господа, само да ви представя какво съм си направил. Виждате ли? Значи искам да питам, има ли някой с по-голям от на мен и на Здравко медальон тук в залата? Господа, няма с по-голям. Добър вечер, уважаеми госпожи, госпожици и господа. Аз съм Драгомир Драганов. Много да ни извините за това огромно недоразумение. Моля, напълнял ли ме нарече? Извинете, и какво всъщност правите тук? Аз съм водещия. Водещия? Да. За миг си помислих, че някой е забравил клетката ви отключена. А вие по принцип, винаги ли сте толкова глупав или днес просто особено много ви се отдава? Глупав, колко да е глупав човек. То, господин Драганов, ума не е всичко. Особено във вашия случай, то си абсолютно нищо направо. Не започваме добре. Аз всъщност много исках да ви направя комплимент. Да. Аз всъщност понякога наистина ви харесвам. Не, че много хора не са ми казвали, че лош вкус. Господин Драганов, с риск да си помисли публиката, че интимнича с вас, искам да кажа, че аз много харесвам също хора като вас. Все пак хора като вас не растат по дърветата, те се люлеят на тях. Дърветата. Вие обичате ли природата? Да, обичаме. Как? Наистина ли? Да, наистина. Обичам природата. След всичко, което ви е причинила. Искате да кажете, че не изглеждам добре тази вечер, в този вид. Не, така ли? Моля ви се. Сакото ви е изключително. Откъде го взехте? От магазина го взех. Нямаше ли мъжки? Беше останало само това и един костюм на коменочистач. И много смешно. Много смешно. Получи само се, дето да, нали? никой не ви се смее. Получи се, това се получи, да. Едни шоумени се навъдиха, дами и господа. Много им знаят устите. Вижте какво. Публиката, невероятните момичета, ангелите на Ритон, страхотните момчета, демоните на Ритон ще ви кажат, че този концерт може да има само един единствен водещ и това мога да бъда само аз. Как така само вие? Сега аз да ви кажа нещо. Ма как така? Аз знам всички песни на Ритон наизуст. Ама чуйте аз от сега. такъв малък мечтаех да имам същите очила като на Здравко в клипа на "Сложно нещо е любовта". 40 години дует Ритон. 40 години музика и любов. Аз преди няколко дни ставах на 40 години. Така че аз трябва да съм водещ, още повече като бях в казармата. В казармата всички хориха на строева подготовка, аз слушах радиоточката. Там имаше две парчета. Въртяха най-вече по тая радиоточка. Макарена и болка от любов. Болка от любов, Макарена. Болка от любов, болка от любов, болка от любов, Макарена. Направо накрая почнаха като една. Да ми звучи в главата тези две песни като една. И сега съм решил тук точно тази вечер да направя Макарена и болка от любов. Сериозно? Да. Вие ще ми помагате. Чуем! Ще ми помагате ли, момичета? Вие ще помагате ли? Бенда може да почива, момчета. Ние ще започнем с
Макарена и болка от любов. Болка от любов, Макарена. Добре. Раз, два, три. Какво става? Айде сега да видя. Уморихте ли се? И... Започвам пак така, ти знаеш как сега това на този ред е за теб, чакам те, подай ръка. Всички мои мисли за нея карат ме да бъда буден и да търся пътя към сърцето и макар и труден. Мога ли да съм сам някъде навън, а мога ли да съм като гръм своя сън? И дори 100 години всяка нощ да вали, сам пак ще познаеш моите сълзи. Няма лек събълка от любов, не! Няма лек събълка от любов, не! Няма лек, но ти опитай с виното. Вино червено налей ми пак, после изпей ми една песен. Как да ме стоплиш, ти знаеш как. Налей ми пак и пак. Мъка любов не лекувам аз, вино червено налей още. Спомени стари предишна страст, лекувам аз. Клавишите на тишината галя света около мене и не ми да го запаля. Дори невидима, чувствам аромата и губя се в нея като гребена в косата. И колко пъти да си тръгвам да се връщам, и колко пъти гордостта си да преклъщам. Колко болка е в дъното на чашата, твърде силна любов ли беше нашата? Няма лек събълка от любов, Няма лек събълка от любов, Няма лек, но ти опитай с виното. Вино червено налей ми пак, после изпей ми една песен. Как да ме стоплиш, ти знаеш как. Налей ми пак и пак. Мъка любов не лекувам аз, вино червено налей още. Спомени стари предишна страст, лекувам аз. Ръцете горе да видя, дами и господа! 40 години музика и любов, 40 години дует, Ритон! Раз, два, три, вие! Вино червено налей ми пак, после изпей ми една песен. Как да ме стоплиш, ти знаеш как. Налей ми пак, мъка любов не лекувам аз, вино червено налей още. Спомени стари предишна страст, лекувам аз. Ангелите на Ритон, демоните на Ритон, Иван Динев, устата! Дами и господа, Драго Драганов!